Това е едно интересно място, Дуранкулашкото езеро, където са открити находки от старата цивилизация в Европа, Хаманджия. Това е изгледна площадка, откъдето могат с бинокъл да се наблюдават птиците. До информационния център се отива по тази пътека. Тук виждаме едно дърво, което е изсъхнало, но в големите паркове на определен радиус се остават такива изсъхнали дървета, които приютяват определени видове птици. Това е информационният център, в който се надявам да научим малко повече за тази цивилизация Хаманджия. Такъв красив дизайн на парковата мебел е радост за очите на ландшафтни архитекти. Едно интересно място за разходки – Дуранкулашкото езеро. Тук има интересни археологически останки, експозиция, добре представени, приятно място за разходка. Лимониум естествено разпространен и много приятни пътеки, места за разходка. Също много приятно място. Някой може ли да познае къде се намира този парк? Не, това в никакъв случай не е морската градина на Варна. Това е градския парк на Шабла. Виждате идеално подрязаните живи плетове. Всичко е много добре поддържано, правилно подрязани, както трябва да бъде, просто по учебник. Тревата е изкосена, растенията са в идеално състояние, добре оформени, композициите са поддържани, няма саморасли видове, нещо, което е извън схемата, извън посадъчната схема, извън предвидения план. Фонтаните работят, кътовете са отделени, добре поддържани, кътове за игра на деца. Всичко е много добре поддържано, почистено и изглежда прекрасно. Браво на колегите, които се грижат за този парк. Тук ще ви покажа нещо, което никога не съм виждала и дори не ми е идвало през ум, че може да се направи нещо такова. Погледнете само за какво иде реч. Това е един летен дъб. Това е клончето, което е, да, последното клонче, то или първото, както ако трябва да го броим отдолу от ствола. Ето го клончето. Клончето е подведено надолу. Вижте как изглежда отдалече, какъв е ефекта. Клончето е подведено надолу и спираловидно обхваща стеблото. Виждате ли как върви надолу покрай стеблото? Върви надолу покрай стеблото и тук долу е завързано с такава лента, за да се фиксира.
и се получава един изключително интересен ефект. Т.е. последния клон от короната е завит спираловидно и фиксиран в основата на дървото. Невероятно просто. Невероятно, много интересно. Погледнете само как изглежда задната част на сцената. Погледнете как всичко е изплевено, изчистено, изкосено. Няма никакви бурени, никакви остатъци от почистването. Прекрасно поддържан парк. Вижте как е оформена тази група от трите бора. Отдолу в основата има масивче малко от спирея ванхути. Тя като опора и клоните просто като че ли са се подпряли на тази група. Само от едната страна. Изключително интересно стои. А тук виждаме колко правилно и колко добре е подрязан живия плет. Вертикалните стени, страничните стени на живия плет, колко вертикално са подрязани.